Една повест за гората. Емилиан Станев. Глава 5. Първият сняг падна твърде рано. Една вечер планината се заболи от снежните мушички. Снегът изпълни въздуха с едва доловимо шумолене, като че от небето се спущаха безкрайни, ефирно леки завеси. Граматните букаци край дома натежаха от кита и придобиха чудовищни форми. Сутринта, когато Янко се събуди, видя през прозорците разкошната бяла гора, безплътна като приказка. Той се облече и запали печката. Сухите дърва весело запръщяха, върху пота затрептя алено петънце. Меката светлина от снега проникваше в душата на младия човек. Като излезе навън, беше поразен от тишината над горите. Толкова плътна и глуха бе тая тишина, че на човек му се искаше да извика, за да събуди заспалата планина. Пръхкавият сняг пукаше под ботушите, които оставяха първите следи из двора, и се лепеше по токовете, тъй че те ставаха необикновено високи и затрудняваха ходенето. Бре! Извика Янко и погледна към колибата на Жар. Кучето спеше вътре свито на кълбо. Стани, Жар, отърси се в този хубав сняг, да събориш от себе си вълхите, рече Янко. Той се изми цял за червен разгърден, още мокър, като изпущаше юнашки дъх и се любуваше на парата, влезе в хижата, тропайки с ботушите и оставайки по подя жълтеникъв сняг. Добро утро, момче! Изгърмя от към кухните гласът на Вълко. Ела по-скоро да закусим, че ни чака работа. Двете момченце на Вълко стояха в коридора, прилепили до смачкване на следата си остъклата на един прозорец и гледаха навън. По лицата им се четеше безкрайно очудване и смут. Не ще направим голяма обиколка, каза Вълко, когато седнаха край масата да закусват. Ще ти покажа следите на дивите животни, да се научиш да ги различаваш. И второ, ще обиколим местността край солените извори да видим какъв дивеч има там. По снега се чете като по книга. Старият кон силно изпрахтя. Когато напуснаха хижата, сметнати през рамо пушки, а кучето излезе от колибата си и се прозина. Поляната напомняше избелено платно и пътечката към чешмата беше изчезнала под снега. Двамата навлязаха в бялата гора. Малката птичка Зидарка с синка в гръб и жълти гърди, весело зачаролика и изпрахтя с крила. В неподвижния въздух всеки звук придобиваше особена чистота и звънливост. Сякаш самият въздух звънтеше под белите сводести тунели на приведените от снега клони. На изток едва се забелязваше червенината на изгрева, като нечиста кръв разлята в сивите облаци. Слънцето ще проби и времето ще се поправи, забеляза Вълко. Неочаквано той се спря и посочи с цевта на карабината приясна следа на дивич. Познаваш ли тия следи? Янко се наведе и опря ръце на коленете. Ясно се виждаха отпечатъците на малки копита. Това беше диря на сърна. Сърна трябва да е, рече помощникът неуверено. Видиш ли двете половини на копитото как са раздалечени? В мъжката сърна те стоят притиснати и върховете на копитото са изострени, а не тъпи, както са в тия следи. Значи сърната, която е минала преди час, е била женска, каза Вълко. Той нарисува с пръст върху снега следата от срендак и му обясни разликата нагледно. Двамата тръгнаха по следите на животното. Дърволаската продължаваше да пищи и нейният писък напомняше пукот и пръщене, като че някакъв дивеч тичаше из леса. Сърната беше ровила снега над затрупаните капини. Отърсените зелени вейки с прегризани върхари се виждаха отдалеч. Следата и описваше по кръгове край тях. Животното беше се движило ходом, дирейки храна. То беше пасал в малкото сечище, където неокапалата шума се червенееше като дрипава дреха върху снега. Лисица, дошла отдолу, беше наредила като бройница отпечатъците на черните си крачета. Заек минал наблизо, бе оставил на кадрина дантелена следа. Друга декатерица бе подскачала с продълговатите си прилични на лопатки крака и бе продължила своя път по дърветата. Вълко обясняваше на своя помощник всяка следа, въвеждайки го в тайните на дивите животни
Янко слушаше внимателно, зачуден от големите познания на своя началник и другар. Гората ставаше все по-светло и все по-синкава изглеждаше оставената от краката им бръзда. Леката жълтеникава мъгла ту се сгъстяваше, ту се пръскаше като дим и от нея се показваха дърветата като призраци. Първият сняг раздвижва всички животни, каза Вълко. В младите той създава същински смут, те тръгват да дирят нови леговища и променят местата, където до тогава са живели. Та иде, един вид прехвърлят се на други квартири. По него се четат всички работи из гората. Ето, видиш ли как лисицата се изнишавала и дебнала заек? А той е клякал на задните крака и се е вслушвал, защото е дочул подозрителен шум. Ах, ето на, подплашил се и избягал благополучно. Такума лиса напразно се е влякла толкова време по корем. Гледай да е обърсала снега с опашката си. Те продължаваха да вървят по сърнешката следа, която ги водеше по гърба на една ръдлина и отведнъж попаднаха на множество такива следи. От тук беше минало цяло стадо. Животните бяха правили грамадни скокове. Щом видя следите, Вълко се спря и поглед му зашари по ръдлината. Като оглеждаше на всички страни, продължаваше да слиза надолу. Отведнъж се наведе и Янко видя голяма кучешка диря. Тя следваше успоредно сърнешките. Изръмжа Вълко и стисна челюсти. Моя стар приятел сивия планинец. Какво? Попита младежът. Вълко не отговори. Той сни фуражката и прекара ръка по широкото си чело. Погледът му неспокойно оплетеше ръклината. Значи пак се срещнахме, мърмореше той глухо. Но този път няма да живееш повече. Дано си сам, дано не си събрал бандата си. Янко се наведе и разгледа следата. Приличаше на кучешка, но беше по-продълговата и далеч по-голяма. Петата се врязваше дълбоко в мекия сняг, а ногтите личаха съвършено ясно. Като се изправи, видя, че Вълко гази наоколо снега. Изведнъж Вълко измърмори нещо и пак сне фуражката от главата си. Сигурен знак, че е ядосан. Ела тук, каза той, като му кимна с глава. Ей, къде са минали? Събрал ги, значи. Може ли да не ги събере? И рано-рано направил шайката. По-долу бяха минали още три вълка. Вълко стоеше на дирите ми и бършеше лицето си с носната кърпа. Гледай тук, посочи той следите. Виж какви скокове са правили. Гонили се сърните отясно, да ноги объркат и принуда да се върнат. И без да даде време на младежа да разгледа вълчите следи, той тръгна по тях. Янко го последва, двамата преминаха долу и се изкачиха по отсрещния рид. Няколко пъти вълчите следи се кръстосваха с тия на сърните, докато едните и другите се изгубиха в потока за трида. Потокът водеше към мините. Там бяха избягали гонените животни да търсят спасение от хищниците. Като повървяха по водата, двамата мъже отново видяха вълчите следи. Те извиваха към едно гъсто сечище и показваха, че вълците бяха напуснали плячката си. Вълко и неговия помощник седнаха на един панал от старост бук да починат. Ловният надзирател пушаше мълчаливо с ръка сложена върху приклада на карабината. Изведнъж той каза замислено, сякаш говореше на себе си. Не бива да ги оставим. Трябва да ги проследим, да видим къде се движат, какви им са пътищата. Голяма пакост ще направят, ако не се разправим навреме с тях. Особено сивият. Какъв е този сивият? Плахо попита Янко. Той е най-хитрия вълк, мрачно каза Вълко. Знам го от 3 години. Те тръгнаха нагоре по вълчите следи, като затъваха в снега и се спъваха от време на време всичките под него. Така пак се озоваха на предела и се спуснаха в северните склонове на планината. Вълчите следи извиваха край тихата долина и се губеха по шосето малко по-отдолу от кантона. На шосето Вълго се спря, съобрази нещо и поведе помощника си назад към долината. Тук те попаднаха на равната, волска следа, на стария елен и на множество други следи от кошути, сърни и млади елени. Животните бяха отишли към нависа, където яслите бяха пълни с фии и сено. Трябва да се връщаме, заяви Вълко, като погледна небето. Ниски сиви облаци се трупаха по върховете. Денят ставаше все по-мрачен. От сутрешното слънце нямаше и следа.
Мъглата се събираше по върховете и горе горите започваха да бучат. От време на време прехвъркваше сини гърчето и се чуваше как кълвач удря по гнило дърво. «Утре ще отидеш в махалите да купиш една бона овца», каза Вълко. «Трябва да тръгнеш по-рано, а сега хайде за дома». Те прекусиха еленово вървище и вдигнаха две сърни, които избягаха с тропот към долината. Янко не беше обязал и изненукваше от умора. Той се спъваше и често падаше. Но беше решил да не се оплаква и послушно да следва своя неумолим началник. Вълко вървеше леко и сигурно, сякаш се изкачваше по някаква стълба. Той не се плъзгаше, Янко се очудваше, че дишането му е спокойно и равномерно. След 20 минути бяха на самото било. Тук снегът беше по-дебел. Вълко седна на един повален бук. «Ще останем няколко минути да почине, може да мини нещо». Янко едва не изхълца от радост. Той се спусна върху дървото и отведнъж усети приятно отмора да обхваща тялото му. Струваше му се, че не ще има сили да стане. Двамата мълчаха. Янко мислеше за своето растилническо столче. Колко хубаво щеше да бъде, ако сега си седи в коридора на лесничеството и спокойно разговаря с стария кютюк или с вечно недоволния Григор, който страда от язва в стомаха. Кой дявол го доведе в тия заснежени гори между преспите и пустошта? Краката му сякаш бяха откъснати и той не ги усещаше във врата, му мокреше паднал сняг. Сърцето му продължаваше да бие и раменете му тежаха. Изведнъж Вълко вдигне глава. От насрещната страна на седлото се чу пръщене. Между снега се мярна нещо сиво. Момъкът различи продълговатата глава на кошута. Зад нея се подаде гърбът на друга. На седлото излезе лен с къси, дебели рога. На седлото двете кошути вървяха напред. Животните отминаха на север към тихата долина. Когато пръщенето заглъхна и гората скри трите силуета, Вълко каза: «Докато се зрачи, ще минат и други. Времето се разваля. Ще започне тежка зима». И тъй като Янко го гледаше с недоумение, добави: «Те преминават гребена от тук. Това седло е най-низкото. Искаш ли да хванеш следите им? Ела на това място. Ако са отишли на юг, ще вее южнякът и времето ще бъде топло. Ако отиват на север, идва лошо време. Трябва да приготвим снегоходките». Той стана и погледна на север. Оттам бавно напредваше гъста и черна мъгла. Небето се замрежваше от ниски, пълни с сняг облаци. Горе по върховете горите вече не бучаха. Тук там, отърсени от снега, те се чернееха на петна, а на тях пълзяха мигли. Мъгли! Двамата се върнаха в дома при вечер. Жара ги посрещна с лай, а Гюрга се показа на вратата. Стаята весело бумтеше печката. Гюрга донесе голяма тенджера с гъбена чорба, от която излизаше ароматна пара. «Гладни сте като вълци», смееше се тя, като си гледаше как лакомо ръдничат в тенджерата. След няколко минути между бумтенето на печката и тракането на будилника се чуваше шумното сърбане на мъжете. Барометърът показа се лошо време, обади се Янко, който се съвземаше от своята умора и лицето му зачервено от лютата гъбена чорба блажено се отпущаше. Той погледна към прозореца, където стоеше уредът. «Къде е стрелката?» попита Вълко. «На буквата О. Тая сутрин беше на Р. Чудно!» Вълко го погледна от своето място. «Тук тая машинка показва се е променливо. Тъй де, времето ще се развали», така казва Елената. Той се обърна към жена си. «Тия дни ще се наложи да нощуваме в бараката при навес. Ти пусни жар в коридора да пази. И наглежда коня». Гюрга го погледна изненадано. Той добави: «Появили са се вълци». Щом се нахраниха, Янко отиде да цепи дърва и едва се довлече до леглото си.